Ами, Мале, иди пелава една курва. Какво? Иди пелава една курва. Виж, така. Откъде си ти, бе? На майка ти путката. Сега, що те сред да кажеш? Защото ти почна. Бам се, ти от майтап те разбираш ли, бе? Не зависи. те хавят циганин. Искаш да так хвана за ушите и да те закача горе на дървото. Да, моля Айде, те, искам. направи го. И двама. Приятел ти ще стоиш и гледа как те Принцип, чукам. трябваше закачения. М? Не, сега ще проявя расизъм, не искам да правя така. Давай. Искаш ли? Те трябва да се закачат на това дърво, ти си циганина. Те трябва да изтезават. Със сигурност, мен никой не мога да се, защото аз държа държавата. Как я държиш, като точи социалните? Майка ти, тя сигурно точи социалните, тук да те храниш, защото си циганин. Не, тя просто майка ти бачка в градини и паркове, баща ти в БДЖ-то, ако путна баща ти по релсите в БДЖ-то и повече баща няма да имаш, нали знаеш? Айде да дърпаш тук да ти е путката майно, дето коня да геба. Всички ти цялото родословно дърво да умре. Айде да дърпаш. Това ще ми влезе от комари. Я се покажи ти двамата. Кои телеграм групи бе, моето момче? Ама не, ай кажи ми. Телеграм? Викаш, знаеш ли Телег- кой са, ма? Кой си ти си онето умря майка му ония ден и хой на погребението, бе, да еба путката ти майна, да еба. Телеграм, моето момче, е за чикиджи и за шибани Я го наркомани, скъса, я го които търсят скъса, тече я на го дрога. скъса. И кое от пирсик двете на си? езика, имаш пирсик на езика, между другото. Какъв пирсинг е Имаш моето пирсик момче? на езика. Пу да умре майка ти, днеска да умре педал такъв. Сега изкупен, Ето го педала, ето го търси. То се търси. Тебе търси цяла София луд. Значи, О! Баста грозен мангал. Става, бе. Стенето прави... Нищо, брат. Някакво върбочка. Нищо, откъде си? Кажи му ти да си от Афганистан. Стара за Не, ти не си оттам, ти си от Афганистан, брат. Какво? Узбекистан, Афганистан, Якоруда. Той Кажи глава Бошманджи Мазана. Буше мазана, Кажи бе. Бушена мазана, бе. Ще. Веско. Ти как се кажа, брат? In English, please. What? English, English. Yes, English. What's your name, brother? My name is Ismail. Don't fucking idiot understand my language. Your mom is dead, understand? Yes, I fuck you. Какво става, брат? Мале, нищо бе, при вас какво става, бе? Няма Нищо, брат, сядам. То с приятелите обаче много забавен. От Няма да Кой ринеш, то? корима, бе. няма да ринеш, ама. Кой? Брат, ти много си тъп, бе. Никой Ти посуваш, бе. Педали. Мамата ще си пали. Педал да тебе путката майна, тебе търся, бе, олигофред да обере майка ти пред тебе днеска. Давайте си наред. Дава тура на майка ти върху устата ти. Върху устата ми. Да не можеш да говориш. Жалко, че твоята нищо не мога да каже от 8 март, между другото. Дали бе? От деня ти. Какво? 8 март беше твоя ден помежду другото. Имала си празник, скъпа. Честит празник на патерици. На патерици, мой човек. Знаеш? Искаш ли да дойда там, дет си? Ти откъде си, палач? Откъде си? Принципно от майка ти. Де фактно от София. Добре. Друго имаш да ми кажеш, ще да почна аз. Не, чакам тя дай ще слушам. Аз принципно съм и добър слушател. А така изтри се, благодаря за свирката помежду другото. Слушай. Много хубави свирки правиш, благодаря за Приятел, айде не се връщаме назад, че у нас дъртата курва майка ти празнува Свети Валентин с на баща ти на корова на маса, а? Не се връщаме. Кажи нещо ново, брат, това Ще вече кажа- са вицове. Тъй ли, слушай сега аз какво ще кажа. Мога да кажа да умре майка ти, днеска и баща ти да умре и ще ги ето, сложа но- двамата в един ковчег. Искаш ли набързо, а? Значи аз мога да Ще ти те кажа вкарам в случай от буркан, твоята... чуваш ли? Ще те вкарам в буркан, бакук малък. Ще те еба в майката умряла, разбираш ли? Нещо май стоиш. Не му ми кажеш нещо, нали? Нещо не му ми Просто кажеш. не знаеш какво говориш, ти не Аз ли се не знам? разбираш. Аз ли не Слушай, разбирам? Ти май ти не ме разбираш. От твоята уста в твоята пазва, бе, брат. Ти е смърто. Ме да умре майка ти, бе. Еми да ти се връща, бе, къде я пращаш там да я чака твоята. Направо се обидих. И аз направо ма трогна. Наистина, знаеш ли, като взема... Да, Ти не си болката улез ма удари. педали, о май гад, направо като так фанаш, тук, то кастрия буклук, няма да говориш ще на генерала, Направо че ще ми ще го наред. ядеш, брат, идвай да ми духаш. Защото ти за друго не ставаш, той това няма да ти дам да направиш. Тъй ли?
Май тъй, искам да вземеш някакъв Red Bull или дезодорант и да духаш, брат. Red пред мен. Bull? Да си духаш на Red Bull или на някакъв Какво е дезодорант, общото нещо между такова. Red Bull и дезодорант? Добре, ще ми кажеш какво общо И двете между ли Red ползват? Bull и дезодоранта. Какво е общото между това? Я ми кажи. Не бе, просто да използваш като за вибратор, защото излишни пари няма да давам да ти мале. правя кефа, грозник, мазен. И затова. Ма ти си то с цепната вежда, не съм аз, брат, не знам. М. Да, Аз твоята си я поръчах, чакам я някой. педал да умре майка ти. Айде утре купувам билетите. Какво бе, брат? Бе, гледайте на Слави Клаша на новия клип. Какво, бе? Нормалното. На мен не ми говорите казвам, бе. Палячо, ще ти забеди шамана, просто ще палят Искаш да набият ли, Денис? Чуваш ли, ма? Не, Какво ще забие? Ще го набие на майка ти в гроба, ще го забие. Ти добре си искаш да Кой си ти? Кой си? брат. Луд съм, да, вари питай майка ти, тя ще каже. Аз съм този, който няма да разбереш никога. Ма, ти си той, дето умря майка му точно за 8 март, нали? Да. А ти си този, който скоро ще получи света на гроба си, мой брат. Няма да ми викаш брат. Брат не, татко да, разбираш ли, Добре, Бако? сестра, добре. Слушай, палач, Сестра откъде ли да си, му- откъде си? От София обясням, че ще дойдеш, бе, О, и аз съм от София. Откъде си? Люлин 3. Вари питай майка ти, кой направи... кой работиш, бе? За кой работиш, бе? Аз ли? Да. Аз Кой никой не бачка, майка ти бачка за мен, аз съм сводника на майка ти, на оня е педала е там и майка му и вашите майки работят за мен. Ой, моето момче, майка ми началник на гранична полиция, внимай какво правиш да не ти иба путката, майна. О, айде, давай, какво ай, давай, снимай, ма даже... А другото на което имам пари да те купа, че и майка ти да купа да работи за мен като проститутка. Като майка ти е началника на полицията да умре майка ти и майка й да умре. И какво ще стане? Пък аз да взема твоята майка да ga има. Айде обаче на полицията, започвате с убийство през интернет. Айде. Кажи на ония педал там да дойде малко по-наблизо, че не го чувам. За мен да са... Да. Добре, ето един педал има. Ей, педал! Ще дойде, ще щупя майка ти. Говори с тези 12, бе. Иди да говориш, бе. Слушай, не има ми говори един така, педал, Буклук. излезе, като му го карах газа и излезе по барзака му. И аз преди да говориш малко, да си говоря малко. Ей, педал, дай да си говори малко. Добре, да ти ухакам. Добре. Ей, тук е един педал, не педал. ми говори по този Искаш начин, защото ще нещо? убият тебе майка ти. Чуваш ли, Бокук, ще убият тебе майка Майка ми- ти. Добре. Слушай, какво ще кажа на тебе? Майка ми е починала преди няма и месец почина майка ми. Аз мога ли да еба аз твоето умрялото кокъл да еба аз на тебе като багаре? Ей, Мога ли? педалчо, ще дойде, ще убия майка ти, защото майка ти вече опита, аз убих майка ти, Майка ми разбираш ли? умряла, майка ти ще еба, шибано Защо? ще еба, куче ще еба, Аз се убих. 0,5 набор. Аз се убих. 0,5 набор. Аз... Иди да знаеш много, Аз се защото убих. ще намериш типа майката аз на тебе. Айде да, ладе, откъде си? Ти откъде си? Пловдив. Майка ти Не знам, не чух. от Пловдив, най-големите женкари са там и Ти най-големите откъде педали си? са Ти там. откъде си? Аз съм от Слънчака, бе, педалчо. Аз съм Кой от той? Слънчака. Ела съм те да питай майка ти, бе. Бургас ли? Питай майка ти. Питай майка ти. От Слънчев брак съм. Братчето, даре ви оня педал е там, деца показа и педал, даре те видя по най-бърза начин. Давай. Педалчо, ще умре майка ти, разбираш ли, аз имам майка за 8 марта, ти нямаш право да говориш на мен, защото аз съм Господ, аз съм той, който ви гледа вас. Ей, богуци, вие се отчитате на мен, разбираш ли? Вие се отчитате на мен, мъкни бе, аз говоря бе. Вие се отчитате на мен. Умряло куче. Чакай малко. Чакай. Майка да ухатам на майка, тя питай майка ти откъде. Аз ще ти кажа кой съм аз, слушай малко, аз съм то дед... Слушай сега, брато, аз съм то дед ви изгледа и дед ще ви пръсни халките от работа утре, разбираш ли? Петък, събота, неделя оборота от майките ви, от вас, разбираш ли? А майка ти е курва, а ти си дед... Ама, чакай сега, твоята майка не е курва? Я питай до вчера, като ми правиш свирките и мълчиш. Курвата виж курвата, ей курва, даре те вижда бе, курва. Курва е майка ти е курва, педал. Даре видя малката помакиня, искам да видя помакинята. Чакай, брат.